Най-богатата на петрол страна на Земята се намира в северната част на Южна Америка. Това е Венецуела, дом на най-големите доказани петролни запаси на планетата. Далеч на юг, отвъд гъстите дъждовни гори, безкрайните равнини и тихите реки, проправящи си път през земята, нещо необикновено се крие под земята. Огромно море от черен петрол, като течна нощ, спи дълбоко в земята. Под повърхността слоеве от черно злато се простират безкрайно, превръщайки подземието в тъмно, тихо езеро. Спокойно отвън, огромно по сила. По-голямата част от петрола на Венецуела е тежък и свръхтежък, особено в пояса на Ориноко, една от най-големите петролни зони на Земята. Всяка капка носи спомена за древността. Петролните кладенци се издигат като порти към подземен свят и с всеки поток се разкрива забравена история на Земята. Това е Венецуела, петролна легенда, прошепната тихо от самата Земя. А вие съгласни ли сте с това, което се случва там? Напишете ни в коментарите.